И здравейте на всички, аз съм Денис и днес ще играем на Clash of Clans. Така, това е... Опа! Така, както виждате, Town Hall 9. Пуснал съм си Hidden Test да ми се апгрейдва. И имам Barbarian King, който ми е 7 левел, и Archer Queen, която ми е 2. Така, това ми е базата. Нека си събера това. Това ми е базата. Така, нека да пусна за request. Между другото, клана е Seal Dragon Killer. Ето го. Аз съм на 4-то място. 2108 трофея. Екста според мене. 5 левел ни е клана. И тук в Warlock правиме много войни. Правим много войни в този клан. Сега такова е. Така. Сега ще направим една битка онлайн. Ти няма си проблем. Надявам се. 5 левел, Барбериан и 5 арчерки. Всъщност сядам с първо Баркинг. Не го свала. Така. Някъде до Барбериан Кинга, Арчер Куина, Арчер. Навсякъде Арчер. Нямам спела, между другото без това да играя. Може аудиото да е малко шумно. Сега само гледам. И време. Да активираме абилитите на Barbarian King и нека си намаля звука. Защото може аудиото да е прекалено силно. Така. То си имаше ли дарк, нямаше ли, не видях. Между другото, Archer Queen е много. Да, взех го това. Взех го. Аре, Barbarian King да умре. 2 звезди. Добре. Екстра. Така. Кена намира. И Арчер Куина се заминава. 58%, 2 звезди. Добре. Така. Да. Тук съм загубил някакъв дефенс. Така, между другото, армията. Не. Ще се направя. Ето така една армия. Значи, първото, няколко неща, които аз винаги си слагам в моята армия. Това са 4 валкири, 2 хога, може. Не бе. 4 уиза, Пека, 2 дракона, не видя. Фу. 15, не. Остана на 11 гиганта. 2 такива. И точно 8 арчера. Не, всъщност не е чак толкова точно. Нека сложа бомбер. Дай така. И
гигант, един гигант още и арчерка. Ето това всъщност е една доста яка армия. Нека да добавя. Винаги спеловете са едни и същи, независимо какво. Така и това. Ето това е една много яка армия. Просто много яка. Сейф. Спелките се тренират. И пускам тая армия да се тренира. Без пеловете. Чакай бе. Аз... Не бе, ей, не тая армия. Грешка на армията. Извинявам се, сбърках армията. Дай. Така. Ето тази армия. Трейн. Нали си ти? Да, ти си. Да. Така. И сега ще се видим, когато армията ми е готова. И здравейте отново, хора. Така. Армията ми е готова. И нека да направим... Нека си обера голда. Армията, пичове, ми се прави около 1 час. Тъй, че съм чакал 1 час тая армия, която виждате в момента, да се направи. Просто така. Сега трябва да направя 3 звезди. Да си взема стар бонус. Опа. Ах, добре, точно го атакувам, че... Арчерки. Танкчета. Бомба. Така. Изсипва. Нека сложим. Опа. Не, на там бе! Абе, не бе, как ти така? Абе, не го умре. Добре, да пусна... Тук малко хил на този дракон, че стана мазал. Абе, да му пусна белите на Кинга, че точно умре. Не го взема. Правилно. Да пусна. Уау, аудиото. Хилвам. Ето няма. Джимс Пел за всеки случай. Карай. Джимс Пел няма трябва. Поне ще го взема 2 звезди, ще го взема 100 на 100. Няма как просто. Там хора не умира. Ако не бях си прецакал този рейдж, нямаше да се стигна до тука. Макар е. Аре, свалило нищо. И Куина си умря. 2 звезди го взех. Така. Пускам армията да се прави. Чакай. Аз нямам... Какво? Как? Аз нямам еликсир. Не карай. Нямам еликсир.
Това не е сериозно. Късти, бе. 15 левел Queen. Хейс. Хасте. Бе, нека да го приема. Player is already in command. Пека. Пековицата струва 25 джемчета. Сок. И пичове, това ще е всичко за този клип. Така, това ще е първият ми клип в The Gamers. Тъй че може да ударите по един лайк. Може да се абонирате. Може да споделите и може да коментирате. И това бях аз. От мен. Чао!